и гости. Благодаря първо на Георги за добрите думи. Той е мой и редактор, и много скъп приятел. И нека да започна моя малък речта. Но преди това искам да благодаря, разбира се, на община Свищов за финансовата подкрепа при издаването на книгата ми и на издателство, академично издателство Целов за това, че такова хубаво оформление направи на книгата ми. И така, започна с едно кратко стихотворение смисъл. И все пак струва се да се живее. Едно тръче дори да посадиш, зелената му кръв ще се прелее в живота, който покрай теб кипи, и ще усетиш пак, че има смисъл да бъдеш тук, на този хубав свят, от суетливи помисли пречистен, частица от божествен кръвоврат. След толкова тегоби и печали на времето в безмилостния ход, една косица детска да поканиш. Нима е малко за един живот. И сега няколко кратки. Предизвикано. Разумен ли ми казвате да бъда? С пъти да претеглям всичко аз. За всяко нещо строго да отсъдя, нищо да не влагам жар и страст. Да не допускам помисли погрешни, по-кротко да я карам, ден за ден. На завет срещу вятъра насрещен, да бъда глух и сляп и примирен. Благодаря за бъден съвет. Бих го приел, ако не бях. Да чисто. Живота си не можех да препиша на чисто и без грешница дори. Бих си спесил тревогите излишни, терзанията нощем до зори, възторзите наивно романтични, заблудите с горчивия ми плод, комиите, които съм се вличал. Но че ще да бъде мой живот? До утре. До утре казваме си да отложим това, което е било за днес. Гнева достоен, мисълта тревожна, добрата дума, чувството за чест. До утре. Все ще се умеем някак да строим всички вчерашни неща. Ама дали смъртта ще ни почака? Дали ще бъде търпеливата? И следващото е дубльорът. Ти винаги оставаш непознат, а славата пред другия отива. От него се възторга този свят. За тебе утехата горчива, че можеш да бъдеш първи ти, да се окичиш с неговите лаври и тебе да посредства с литаври. Съдбата тази участ ти пести и никога ти не оспори. Навярно справедлива беше тя. В живота има винаги дубльори. Дубльори няма само в любовта. Равновесие. И стала безпостанна ясна жизнь пресумел и усла. Александър Блок. Спокоен съм. Ще дойде време, знам, ще стане всичко безпощадно ясно. И всичко сторено от мен до грам съдбата ще претегне безпристрастно. И вярвам аз, след цял живот упорства, след цял живот тегоби и борби, под пластове от горест и умора, ще блесне златно зрънце, може би. Така. Промисъл. Как искам да живея, да знам. Ще се прекъсне нишката накрая и ще рече съдбата ми. До там. А как съдбата си ще изиграеш? А искам да живея. Всеки час и всеки миг за нещо ми е дадено. Да търся таен смисъл в него аз. Да не очаквам милост и пощада. И нищо в този свят да не спестя. Нито една тревога в сърце е да. Мига щастлив, с болка да платя. С рани всяка мъничка победа.
прозрение. Какво постигате до тук? Какво? Признание, пари, богатство, слава. Как всичкото и безследно отминава, тъй както и самият твой живот. А истината късно май прозрях, че тази е едничката награда на този Божий свят да се порадваш, преди да се превърнеш в шипа прах. Одисей, 21 век. Ти не бързаш за никъде вече. Няма защо. Пътя свърши за теб и назад мълчаливо се връщаш. Пращен странник потърсва обратно утеха и дом, а застанал пред прага на старата гротна къща. Само тя го очаква и помни. Единствено тя. Но защо се надига в гърлото глухо ридание, като смъртна прокопа се спуска край тебе черта и отваря светето ти пак незараснала рана, как животът ти разпиля по далечни стъгди, а за дума едничка остана душата ти жадна. Ще запалиш отново огнището. Струйка от дим ще подсети, че вече си тук. Но кого ще зарада? И накрая на този малък рецитал искам да ви прочета две стихотворения, които ги няма в книгата, но са посветени на двама мои много близки приятели. Един от тях е художникът Иван Бонев. С неговите великолепни картини е илюстрирана моята книга. А стихотворението се нарича "Опора" на Иван Бонев. Колцина ми останахте, приятели, но има ви си още на света. Ако пропадне в тъмното душата ми, в гръб ударили ме клевета, ако живот небето седи много ниско и птиците внезапно замълчат, ако животът губи дъх и смисъл и нямам ни посока, нито път, ако в гърлото напира вопъл и моя ден превърне си в ад, където и да сте, гласа ви топъл, ще чуя отдалеч. С теб сме, брат. Аз знам, до край ще си остане верни. Не ще ни променят пари и власт. Предателят от тайната вечеря е просто нямал място между нас. И последното стихотворение, Свищов, е посветено на моя редактор и много близък приятел, както казах вече, и рецензент, разбира се. Чети. Свищов, на Георги Драмбозов. Какво ми даде ти? Какво ти дадох? Живота си с тебе споделих. И болки, и съмнения, и радости, и моята тъга, и моя стих. Ръката ти през мене преминава, рой изгреви и залези влече. Завинаги на твоя бряг оставам. Тъй както някогашно момче, при твоите хора и при твоите улици, при спомена за първата любов. Часовникът от старата ти кула пак бие в сърцето ми, Свищов. Благодаря ви. Тази книга е благодаря на Людмил за прекрасните стихове. Свищов, благодаря ти, Людмил. Тази книга се казва "Зрачи шепот", нали? Разбрахте, видяхте я. Да ви прочета защо е получила това заглавие. Сега е есен и стихотворението върви за времето. Цъфтят димитровчета в двора и пак е есен. Пак е есен. Въздъхва тихо от умора лозницата в сън унесена. Камбанен звън и бавно мръква. Тълпят се сенките край мене и аз огнището си стъкнал край него кротко ще приседна. Не чакам никого и нищо. В душата само здрач и шепот. Ще тлее пламъкът в огнището, додето се превърне в пепел. Людмил Симеонов, България.